пътешествие. Как си знаеш, че си повторил дейността? Потегляме към Белградчик. Бургас е точно. Да, обаче нещо образ да размазвам. Няма значение. И така, сега се намираме на изхода на Костинброд в посока Берковица, Монтана и въобще северозападна България. Както виждате, Светлана активно, изключително активно стопира. Толкова активно не съм виждал да стопира никога. И с други думи, очакваме едно прекрасно пътуване, въпреки опита за урочасване, който получихме. Може би ще го разкажа в писмена форма, защото не е хубаво да се говори за такива простоти. Но както и да е, настрояваме се позитивно, викаме си някоя хубава, весела кола, ето Светлана прави разни опити и да, нека стане време за други видеа. Напред! Добре дошли в Монтана. Пристигнахме с едно качване, с един стоп. Но благодарим на тримата човека, които ни спряха, на трите коли, които спряха, за да ни предложат помощта си, на всички, които ни мятаха и ни се радваха. И ние открихме нашия човек. Георги, благодарим ти! Надяваме се да пътуването ти до Лом да е минало спокойно. И просто сега ние трябва да минем първо през една бензиностанция поради човешки нужди, след което сега нямаме заето там, където табелката за Видин. И Белоградчик има една табелка. Крайна цел Белоградчик, не, междинна цел Белоградчик, крайна цел Обичковци. Ако не сте чули за тях, проверете за имение Обичковци. Истинско имение, наистина. И ние потегляме. Здравейте! С Светланка се намираме в Монтана и тя малко заспава, обаче аз реших, заедно решихме. Какво си решил, я да чуя? Решихме, че е много добра идея да обсъдим една тема, която не е директно свързана с стопа, но по много начини касае и нас, да кажем, стопът жите, ако все още сме такива. Да, на идване до Монтана пътувахме с Георги, на когото искрено благодарим, защото ни преведе през Петрохански проход и въобще излезни от Костинброд. Чакайте тук. Като заключителни думи, стопът при нас продължава в момента да излизаме от Монтана, за да стопираме по-лесно в посока Белоградчик и какво правим в момента? Берем на худ! Събираме на худ. И то откъде? Не съм виждала как се случва този процес и как изглежда на хута. Ето тук може да видим. Това е обвивката на нахута и вуаля! Нашия нахут. В момента сме в имение Обичковци. Край имение Обичковци. Ползваме от морито. Нахапваме се с оризовка, за да може да наберем всичкия нахуд. И събираме впечатление от прекрасната гледка наоколо. Ето това страхотно... Не страхотно, ето това прекрасно небе. Как да живееш екологично и да изхранваш един хора. Да си съвременното изпитание на цивилизацията. Да. И продължаваме с нахута.
Ей, Писанчо! Къде избяга Писанчо? А това кученце е сладко малко. Не съм попитала как се казва, но е много общително и дружелюбно. А това е Писанчо. А най-интересното е, че те си живеят напълно спокойно, в хармония. Даже до преди малко Лъчезар ги галяше и двете. Стереотипът е разбит, че животните не могат да живеят заедно. Ето вече се събраха. 3 мъжки се намират. Писанчо, бе! Писанчо! И еката къща до другата ека къща. Последен ден в имение Обичковци. Днес е дъждовно и мрачно, но пък е красиво и може да се види наоколо ето тази гледка. И утре потегляме към София.